Тъй като говорим за тази стратегия, 2018 година сме, да не забравяме, не сме 2012. Резултатите, искам да ми кажете какви са резултатите, господин Рашидов, от тази стратегия. Защото в днешно време ромите не само, че не могат да говорят български език, а не могат и да четат и пишат. Искам да ми кажете резултатите, защото сте запознат. Второ, господин Рашидов, всички цигански секции в страната се печелят от ГЕРБ. Делате в Стара Загора да видите и в областта, че всички секции се печелят от политическа партия ГЕРБ. Аз не казвам, че вие купувате гласове в никакъв случай. Просто казвам, че ромите в цяла България четат вашата стратегия, опияняват се от вашите приоритети и гласуват за вас. Но понеже вие обяснихте преди малко, че БСП купува гласове, или веднага излизате на трибуната и отидете в прокуратурата и давате сигнал за конкретна секция, или вие сте просто клеветник. Благодаря ви.